Всяка година малкия паметник в памет на жертвите на геноцида в арменската църква в Русе се отрупва с цветя, а потомци на прогонените от родината си свеждат глави в тяхна памет. В днешния ден отец Дирайр Хадавян отправи и своето послание към сънародниците си. Посланието в този ден може да бъде само едно единствено, никога да не забравяме историята, да не забравяме нашето минало, защото тези хора, които пожертваха своя живот нищо, ние не сме повече от тях, с шанса, който получихме да имаме свое поколение. Така че нашето поколение и ние трябва да разказваме за тях, да пазиме техният спомен винаги жив. Геноцида над арменския народ на практика е насилствена депортация на арменци от пределите на Османска Турция, последвано от масови кланета. Темата и до днес продължава да предизвиква спорове дори на международно ниво, тъй като Турция отказва да признае случилото се за геноцид. 25 страни в света са приели геноцида над арменците, осъждайки случилото се като недопустимо. На 24 април 2015 година българският парламент призна масовото изтребление на арменците. Факта, че България отваря границите си, за да приюти изгонените арменци, е доказателство за уважението и братската любов. Въпреки че на държавно ниво решение на въпроса няма, множество общински съвети в страната, сред които и Русе, приеха декларации, признавайки геноцида над арменците.